Замислял ли си се колко пари трябва да спестяваш всеки месец, за да имаш стабилно финансово бъдеще? Много хора живеят от заплата до заплата и не отделят нищо на страна. Но истината е, че дори малка сума всеки месец може да промени живота ти. Едно от най-популярните правила е правилото 50-30-20. 50% от дохода ти отиват за нужди, 30% за желания, а 20% трябва да спестяваш или инвестираш. Ако, например, печелиш 2000 лева на месец, добре е поне 400 лева да отиват за спестявания или инвестиции. Разбира се, ако можеш да спестяваш повече, още по-добре. Някои хора се опитват да отделят дори 30 или 40% от дохода си. Причината е проста. Времето и сложната лихва работят за теб. Колкото по-рано започнеш да спестяваш, толкова повече могат да нараснат парите ти. Представи си, че инвестираш 300 лева всеки месец. След години тази сума може да се превърне в десетки хиляди лева. Най-важното правило е едно. Първо плати на себе си. Това означава да отделиш парите за спестяване веднага, щом получиш заплатата си, а не да чакаш да видиш какво ще остане накрая. Малките навици днес могат да създадат голямо богатство утре.